Je prends le sketch. Est-ce que je le soulève? Oh, moi, on s'achète des sorts de chat. Де пипа по камерата се падне пак. Чуваш ли? Се снимаш. Бастия си мамрела. Шашова. Айди, мамо, сочи. Колко много сопче е. Стало за багаж. Голяма работа като смърди на смърди. Какво голяма работа? И какво има като смърди на смърди? Така смърди на гадно. Това е по-зле от колко да си пуши оставят. Е ли? Да. Видиш на сяло. Зад нямаш твоя дрех, но тук отпред с твоя дрех. Това нещо беше скъсано. Айде, аз съм тук от това. Чакай. Айде, сядай. Опа, и двете си ми сигнали на столчета. Даваш на кукичката ли да пиеш?